Здравейте, сте света и у нас на 24 декември. Християнският свят се готви да посрещне един от най-светлите си празници – Рождество Христово. Витлеем, родното място на Исус Христос, тази година няма да бъде сцена на обичайните празненства заради мерките срещу разпространението на COVID-19. Около коледното дърво на площада пред църквата на Рождество го няма обичайното множество от поклонници от цял свят. Среднощната литургия в църквата Света Екатерина ще бъде отслужена само в присъствието на духовни лица при закрити врата. Във Ватикана главата на Римокатолическата църква Папа Франциск ще отслужи литургията за бъдни вечер по-рано от обичайното, за да спази наложения в Италия вечерен час заради коронавируса. Тя ще се излъчва в интернет и по телевизията. Светият Отец премести на закрито и традиционното си обращение Urbi et Orbi, което ще отправи утре към вярващите. А ето какво показват и последните данни за разпространението на коронавирус у нас. 1615 са новите случаи през изминалото денонощие. За първи път тази нощ статистиката отчита и антигенните тестове. От направените 6945 теста, 1703 са антигенни. Положителните проби са 23% от всички изследвани. 5714 пациенти с COVID се лекуват в болници, 533 от тях са в интензивни отделения. Излекувани за последното денонощие са 1375 души, починали са 99. От началото на епидемията в статистиката са влезли над 1 950 000 проби. Година с много свършена работа, отчете министърът на отбраната Красимир Каракачанов в сутрешния блок на БНТ. Според него, новата техника, която ще бъде купена за армията, ще даде възможност на българските военнослужащи качествено да изпълняват задълженията си по Конституция. По негови думи, армията тази година е с най-голямо обществено доверие от всички институции. Ще има нова техника и това е съвсем нормално, тъй като 25 години армията беше пренебрегвана институция. Армията се гледаше като един декор за Гергьовден. 4 поредни години ние увеличаваме възнагражденията на българските военнослужащи. Опитваме се да поправиме социалния пакет и да покажем на обществото, че службата в армията не е само въпрос на патриотизъм, но дава възможности за едно нормално развитие. Сделката за Брекзит изглежда все по-близо, след като преговорите на двата екипа продължиха и през нощта в Брюксел. Обявяването на споразумение се очаква да стане днес, съобщава BBC. Премиерът Борис Джонсън е информирал своите министри за хода на разговорите, а от Даунинг Стрийт изразяват увереност, че договореност ще има. На своя ред Брюксел подготвя страните членки за подписването на документ, който трябва да стане преди края на преходния период за Брекзит на 31 декември. Оптимизмът за сделка идва след удължаването на преговорите няколко пропуснати крайни срока. Спорните въпроси са риболовът и правилата за честна конкуренция. Според Политико очаква се съгласието и на Франция по въпросите на рибарството. Днес българският патриарх Неофит ще отправи своята благословия към православните християни. Той ще направи послание за мир към българския народ на празничното богослужение в храм-паметника Свети Александър Невски. А по-рано в ефира на денят започва варненският и великопреславски митрополит Йоан отправи поздрав за пътни вечер. Тези дни са изява на човешко, искрено, добротворно съществуване, изява на любов към Бога и към ближния. Така че на всички пожелавам най-вече здраве. Така се разделяме. Хубави празници от екипа на новините. Още информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg. Останете с програмата на Българската национална телевизия.